Здравейте и добре дошли в днешния ни епизод. Казвам се Малин Малинов и съм част от техническия екип на Dahua Technology България. В днешния клип ще ви разкажем за нашите нови HDCVI рекордери и иначе казано нашата i3 серия. Като за начало, какво включва опаковката на този рекордер? Разбира се, започвайки с разопаковането му. На първо място можем да видим рекордера. И разбира се, кутия с аксесуари. Какво се съдържа в тази кутия? Тук ще намерите захранващ адаптер, захранващ кабел за този адаптер, мрежови кабел, клеморед и закрепващи аксесуари, два SATA кабела, захранващ кабел за хард диск, мишка, ръководство за потребителя и инсталационни инструкции. Говорейки за интерфейсите, този рекордер сам по себе си притежава множество на брой интерфейси, към които може да свържете вашите периферни устройства. Започвайки с най-лявата част, в която ще забележите алармените входови и изходи, непосредствено до тях са позиционирани видеовходовете, като този рекордер е пентабриден, който комбинира 5 технологии в една. Това са Analog HD, CVBS, HDTVI, HDCVI и IP камери. Рекордера е 16-канален, но благодарение на IP камерите ние можем да добавим или допълнително 16 камери, или да изключим всичките аналогови канали и с това да използваме 32 канала IP камери. Говорейки за следващите интерфейси, непосредствено до тях са позиционирани аудио входовете и аудио изходите, като тук също така имаме изходи за външен екран, който може да свържете директно към вашия рекордер. Тук има и USB 3.0, като от предната страна на самото устройство забелязваме ето тук и USB 2.0. Мрежови адаптер и управление по RS за PTZ камери. Рекордерът притежава аналитични функции, като Smart Motion Detection Plus, който позволява детекция на хора и моторни превозни средства, Perimeter Protection, който е базиран на виртуални правила, говоря за навлизане на обект в зона и пресичане на виртуална линия, както и лицево разпознаване. Като за всеки един рекордер трябва да обърнете внимание, че поддържа различен брой канали, които да изпълняват тези функции. Конкретно за този модел имаме до 16 канала Smart Motion Detection Plus, 8 канала Perimeter Protection и максимум до 2 канала лицево разпознаване. Относно аналитичните функции, може да ги управлявате по разписание, т.е. вие сами може да определите кога и по кое време да се включват отделните функции. Да речем, от 9 до 6 може да работи Smart Motion Detection, който да известява с добре дошли всеки един посетител в вашия обект. След 6 часа може да се активира функцията Perimeter Protection, която от своя страна да пази вашия обект нощно време. Относно активацията и деактивацията на тези алармени събития. Това може да стане чрез нашето мобилно приложение DMSS или през алармения вход, чрез който вие може да управлявате задействането или деактивирането на вашите аларми. Друга функция, която изпълняват тези рекордери, е управление на камери с двойна подсветка. Тоест от интерфейса на това устройство вие ще можете да направите график за управление на камерата, като в този график ще може да дефинирате от кога до кога да работи инфрачервения прожектор и от кога до кога да се включва белия. Разбира се, когато включим белия прожектор, тогава ще имаме цветна картина благодарение на Full Color технологията на тези камери. И на последно място, но не и по важност, бих искал да завърша с функцията AI Coding, която ви позволява да сформирате вашия битрейт на база
хора и моторни превозни средства, като с това вие ще може да компенсирате поне 50% от дисковото пространство, което ви е необходимо. Това беше от мен. Благодаря ви за отделеното време и внимание. До нови срещи!